Здравейте, здравейте приятели на APD Service. Днес ще правим едно табло на Skoda Octavia или Skoda Superb, също така. Конкретно е случай Skoda Superb 2003 година. Клиентът си е закупил ново табло и ни го изпрати, за да можем да го възстановим, да сменим подсветката му, да я сменим с нова. Иска в бяло на малките дисплеи, или като цяло уредите в бяло, малките дисплеи в бяло и стрелките в ново зелено. Така че тук ще имаме работа и с стрелките, ще сложим и много зелено на мигачите, тъй като това е доста износено. Тук ще вари подсветката, едва свети това зелено, значи в тъмно време евентуално може малко да се вижда, но реално ето това е състоянието реално на таблото и сега ще сменим подсветката на това табло и малко по-късно ще ви покажем и крайният резултат. Ето ни и по-късно вече с готовата сменена подсветка на таблото от Skoda Superb. Сеща се още и в Octavia. Така, ето вижте как стана. Ново бяло на малките дисплеи, ново бяло на уредите, погледнете, ново червено на стрелките и ново зелено сложихме и на мигачите. В общи линии се получи прекрасно. На секунда само да фокусирам. Ето вижте. Ето вижте колко готино стана. Стана наистина много добре и се вижда чудесно. Има едни много готини оттенъци ето тук във вътрешните, където се съединяват циферблата с там, където показва символите. Много готино се получи. Сега ще ви го покажа и на тъмно как изглежда. Ето как се вижда и на тъмно. Отново чудесно се вижда. Виждате колко хубаво изчистено, извинявам се само да фокусирам. Ето виждате колко хубаво изчистено се вижда. Ето го. Чудесно, прекрасно. Малко да намалим. Така. Ето това е крайният резултат. Надявам се да ви харесва. Ако и вие се нуждаете от подобна услуга, не се колебайте да се свържете с нас на нашата Facebook страница. Линк ще намерите в описанието на това видео. Както и ако подобни видеа ви харесват, абонирайте се за канала с камбанка. Така ще ви известява всеки път, когато извадим ново видео. Благодаря ви, приятели, и до следващото видео.